Здравейте! Днес ще направим една кратка тренировка, но се надявам да е достатъчно мотивираща и зареждаща за вас. Така че започваме с разгряването. Първо от главата. Рамената. Ще направим два кръга. В първия ще ви покажа упражненията. Във втория ще ги правим без почивка. Ето, хубаво отпускаме ръката в едната посока, после в другата ръка, двете заедно. Раздвижваме хубаво цялото тяло. Ръцете на кръста. Натискаме два пъти долу, хубаво разтягаме тялото горе. Още две. Ето. Хубаво. Да разпънем и задната част на бедрата. Глезените. Другият глезен. Виждате, че имате ли желание, ще намерите време винаги. Понякога се изискват малки жертви. Ето виждате, 20 минути на ден са напълно достатъчни, за да поддържаме тялото в кондиция и във форма. Иначе е много лесно да кажем, сега е ваканция, не ми се занимава. Единствено нещо, което ще ни трябва, както винаги, е един матрак и започваме. Първото упражнение, което ще правим, така наречения хип тръст, който правят тръстирите, без лицевата опора. Тези от вас, които им е трудно, пускат, редуват, връщат. Ето, пускат. Следващото, което ще направим е руската коремна преса. Ако ви е много трудно с вдигнати крака, петите са на земята. Целта е да докосваме земята в страни. Вкарвайте си малко трудности от време на време. Дори да може да правите само така, опитвайте се понякога да повдигате краката, за да може да има все пак натоварване. Хоп! Сега имаме напади назад, редуваме. Следващото упражнение е трудно за някои хора. Това е лицевата опора. Ще ви покажа няколко варианта. Стандартният вариант, който е пускате. Тези от вас, които не могат, пускат на колена и изправят. Ако и това ви е трудно, опитайте се да пуснете додолу, лягате на земята, изправяйте бавно тялото. Отново пускате. Целта е да контролирате само спускането.
По този начин все пак ще започнем да натоварваме горната част на гръдната мускулатура. Следващото упражнение, нещо, което всеки може да прави, това е клек. Тук вариантите са много. Всичко зависи от това какво е разположението на вашите стави. Така че клякате както ви е удобно. Не е нужда да клякате с краката напред или настрани, както ви позволява мобилността на вашето тяло. Имаме страничен планк с едната ръка. Ето. Вдигаме тялото. И целта ни е лакета да докосне земята. Тези от вас, които им е по-трудно, може от коляно. Така нареченото промушваме конеца в ухото на иглата. Отваряш, сгъваш. И наобратно. Ето, вдигаме, като редуваме краката. И така, хидратирайте, пускаме следващия кръг и започваме. Първото упражнение, което ви показах, това е така наречени тръстове. Изправяме горе. Вдигаш. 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 Сядаме за коремната приса. Пак казвам, ако ви е трудно, стъпвате на земята. И така, целта е да докосвате земята почти до с ръце, почти докосвате земята. Напади. Редуваме. Този път напред. Когато показахме нападите назад, сега ги показваме напред. По този начин натоварваме цялата мускулатура на краката, така че не се свинете да го правите. Хайде, идва упражнението лицеви опори. Пак казах, или правите целите лицеви опори, или пускате от колена, или лягате долу, връщате догоре. Всеки прави колкото може, без да се отказва. Ако можеш, раздай се до последно. Хайде! Извинете за секунда. Хайде, клековете. Хайде. Имаме планинско бягане този път.
Дишайте, хора, дишайте. Още малко. На финала сме. Хайде, дигаме. Още малко. Хайде, ни останаха. Завършваме с планк. Дигаме и държим. Хайде, хора. Още малко. Знам, че можете да завършите. Страхотни сте. Сега е момент да разтегнем. Разтягаме пръстите на десния крак. Стъпваме в страни. Пръстите на левия крак. И днес кодовата дума е ако искаме, можем. То си е цяло изречение, ама трябва от някъде да започнем. Значи, дланите към тавана, едната ръка отпред. Зад врата. Пускаме в страни. Другата страна. Отпускаме в страни. Дланите към земята. Сплитаме ръце. Най-висока точка на главата. Издишаме като отпускаме лактите да тръпнат тежестта надолу. Сплитаме пръсти, натискаме надолу. Измъкваме едното рамо 2 пъти. Дигаме нагоре до последно. На пръсти. Отново сплитаме, натискаме до другата ръка. Дигаме нагоре. Дишаме 3 пъти дълбоко. Втори път. Последен. И искам да ви кажа, че ако искате и имате желание, винаги ще намерите вариант. Така че хубав ден и до следващия път.